Здравейте, госпожи и господа! Отново сме в студиото на БТА и отново ще говорим за литература, но разбира се, отново ще говорим за литература във връзка с актуалният контекст и то с най-актуалния възможен контекст, с коронавирусът. Коронавирусът превърна вероятно в най-четената или поне от трите най-четени книги напоследък, книгата на Албер Камю «Чумата». За връзката между ситуацията тук и за книгата, и въобще за самата книга, за нейната собствена литературна биография и за нейния автор, ще разговаряме с професор Михаил Неделчев, известен наш литератор, историк на литературата, човек с широко разбиране за културата и за такива сложни контексти, като една епидемия, върху която литературата и специално чумата хвърля определен поглед, определена светлина, може би даже ни казва и нещо за това как трябва да се държим, какви са възможните поведения. Но преди това, професор Неделчев, може би да кажем нещо за тази книга на Камю, за нейната роля в литературата на 20 век, за ролята и за това автора да получи Нобелова награда. Това е най-значимата книга на Камю, неговия шедьовър. Да. Като за мен е странно, че тази книга днес е актуална по този начин, защото тя в моето съзнание има друга значимост, друга стойност. Чрез метафора. Тя се свързва, разбира се, тя се свързва за мен с други контексти. А даже бих казал, че не винаги съм я мислил тази книга, пък и разбира се и другите книги, и Мита за Сизиф, и Чужденеца, и така нататък, и разбира се прекрасните гениални есета на Камю. Не винаги съм ги мислил така съотнесени към някакви конкретни социални контексти. Защото за мен Камю е много голям писател, разбира се Камю е и един огромен философ, защото той е заедно с Жан-Пол Сартър един от метрите, от големите хора на имена на екзистенциализма. Нещо повече, както знаем, и чрез книгата на мандарините, книгата на Симон де Бовуар, знаем, че всъщност те са имали съперничество. Те по някакъв особен начин са измервали и разбира се са имали спорове, най-вече политически спорове. Най-вече спорове за ориентацията, която Сартър е имал по-скоро левичарска, близка до комунистическата партия в един момент. Всъщност това е и даже малко по-късно. Той целият френски социализъм не е ли ляв? Той е ляв по принцип, но Камю не е ляв. Камю не е ляв. Аз не бих казал, че той е и десен, но той все пак е не е ляв. Не е ляв, защото не е ляв, неговата... В смисъл, че няма тия към Москва, тогава съветска Москва. Случай, в никакъв случай. Камю, както знаем, е и един от участниците във френската съпротива. Той може да бъде съотнесен с Марк Блок, да кажем, гениалния историк, създател на школата на аналите. Той може да бъде съотнесен с Ромен Гари, който също е участник в съпротивата. Тоест, това са големи интелектуалци, които участват във френската съпротива. Има ти голяма така гражданска смелост и поведение. Да, абсолютно. Обаче, ясно е, че тя е литературна метафора на чумата, на кафявата чума, на фашизма и така това е в този смисъл написано. Значи, обаче, може ли да бъде четена не метафорично? Аз и това не харесвам много. Да. Разбира се, това е едно знаменито изречение на самия Камю, да, че тук се представя всъщност в един метафоричен план кафявата чума, т.е. фашизма, национал-социализма, който пълзи и завладява цяла Европа и така нататък, но аз и това не харесвам. Да. Значи аз много харесвам тази книга сама по себе си. Да. Тази книга, първо, тя е изградена действително абсолютно последователно. По някакъв начин тя е, как да кажем, тя е книга, която е хроника, тя е написана хладно, тя се разгръща много последователно, дори педантично. Начина по който доктора общува с пациенти, с своите близки, с хора, които са от неговия кръг. Начина по който общува с префекта, с властите в
този град, този алжирски град. Начина, по който въобще е представен града, като един скучен общо взето град, като един град... Обикновен. Не само обикновен, даже неприятен, противен, почти. Независимо, че се намира на крайбрежието, все пак на Средиземно море. Говорим за Уран. Уран, да. Независимо от всичко това, тя е удивително спокойна книга. И независимо от това, че разказва, трагедия. Огромна трагедия за да. Това нашествие на плъхове, които всъщност се оказват чумата. И разнасят, които предизвикват, разнасят чумата, и които предизвикват това бедствие, което е гибелно за една голяма част от жителите на града. Този град е изолиран, затворен и така нататък, и се превръща в един малък модел на света. Но, независимо от това, тази книга не отблъсква. Това е много странно. Тази книга не отблъсква, защото това е книга, която е написана в духа на стоическия екзистенциализъм, на стоицизма. Но може би, преди да стигнем до, така да се каже, до обрата вътре в нея, това, че тя в крайна сметка е книга с някаква надежда написана. Не, да. В нея няма никаква надежда. В нея има просветление, но да, това, но това да. Не е надежда. Добре, има просветление по-скоро. Да, в смисъл, че тя чумата свършва, но дреме там и пак ще дойде. Чумата свършва, но тя, както е свършила, така винаги може да се появи отново. Така, ще говорим за това и въобще за реакцията, за човешката реакция в тази ситуация. Но първо да видим каква е възможната аналогия между конкретната ситуация, която тази книга описва, малко в жанъра на романа катастрофа, отначало отделни само сигнали, които, на които хората не обръщат внимание и постепенно става все по-страшно. Това как е съотносимо към, според вас, към коронавируса и тази пандемия? Аз много се надявам, че нашето общество, въобще съвременното общество, няма да реагира по този начин, както реагират все пак доста компромисно една голяма част от жителите на Уран. Тоест, те са виновни, според вас, в книгата по някаква причина за идването на чумата? В някакъв смисъл са виновни, включително там и ръководителите на града са виновни. Но какво с това, се състои вината? Ами с това, че те се бавят. Бавят се включително да изпишат тия сероми, които разбира се са недостатъчни, но които все пак ще облегчат участта на част от заболелите. Бавят се с това, че дълго време пренебрегват, казват, че това не е чума. Първата глава се казва отричане. Да. Първата глава не искаш да вярваш, че такова нещо може да се случи. Да. И не само това, това продължава доста дълго време. Вече има загинали, вече има разраснала се чумата, ясно е, че е чума. Има ли тук аналогия с коронавируса? Може ли да сметнем, че тези, които имат такива мнения, че които казват 80% се карат на крак, това не е нищо по-особено от един грип? Може ли да ги свържем с това отрицание, отричане, на първата глава на чумата? Не, аз мисля, че съвременното общество, включително и съвременното българско общество, реагира доста адекватно и на време. Разбира се, винаги има обвинение, че примерно 5 дена са се изгубили, една седмица се е забавил взимането на съответните решения и така нататък. Но аз мисля, че съвременното общество някак си е преживяло, има имунитет срещу този тип пандемии, този тип чуми, включително и чумата на фашизма, ако трябва да направим Добре, такава аналогия. Така. Но втората глава се казва гняв. Също какво е гнева всъщност? Гнева е също в бесилието. Ние във втората глава ли сме на нашата пандемия? Ние все още не сме във втората глава. Не сме. Ние сме в първата глава. Ние сме в края на първата глава. Дай Боже да не се... Да нямаме втора глава. Да няма такова разгръщане на гнева, защото гнева е гибелен. Гнева всъщност означава парциализиране на обществото, насъскване на хора срещу хора. Почва да се търси виновен. Почва да се търси вина. Все още тук, като че ли не се търси виновен. Тук не се търси вина, тук все още не са локализирани, така да се каже, огнищата даже някакси... Даже Корнелия Нинова беше още ето благосклонна към Бойко Борисов и обратно. Корнелия Нинова, разбира се, днеска не пропусна да изложи своите социални позиции, как трябва на бедните и прочее, и прочее. Но по-общо взето беше по... Но разбира се, беше кооперативна. Да. Беше кооперативна, но ние, слава Богу, много се надявам, че ще прескочим гнева. Да прескочим. Ако прескочим гнева, обаче ще се появи, няма ли се окаже в третата глава, която се нарича все позволено, когато всичко става възможно. Да, и това е вече и
главата, в която някакси има един релативизъм на взаимоотношенията, има един и морален релативизъм и само отделни хора поддържат моралния си интегритет, всъщност, които... В смисъл, след като ти се е случило толкова страшно нещо, ти вече нямаш никакъв дълг. Всичко е едно, както викат поляците. Да. Значи... Впрочем, това не е ли линия въобще при Камю и в чужденеца? Самия факт, че ще умреш, си обречен на смъртна присъда, която се дава за най-тежкото наказание убийството и затова тя ти дава право да убие, след като и без това ще изкупуваш тази присъда. Както знаем в мита за Сизиф, Камю много разсъждава за самоубийството, проблема за самоубийството, централен проблем при него. Той разсъждава позволено ли е самоубийство, човек да извърши спрямо себе си. Но чужденец не е самоубийство, е убийство. Да, там е убийство. Извършено на базата на това, че той ще умре и това му дава право. Да, става просто, че той експериментира с тази гранична ситуация. Значи той експериментира как в гранична ситуация различните хора реагират. Какво означава тази реакция? Тоест, това е от една страна белетристика, която е много мощна, много силна и много и пластична, включително. От друга страна има и тези, които се разиграват в тези, защото това са и философски произведения. Има тези, които се разиграват в тези негови книги. И специално проблема за смъртта, проблема за стойността на живота. Това, че ще обеш, какви права ти дава? Да, и дава ли ти някакви права въобще? И когато чумата, която приближава смъртта, дава ли ти право вече да бъдеш морално неангажиран? Освобождава ли те от моралния интегритет? Освобождава ли те от всъщност задължението да действаш може да патетично, морално? Както и героите, основните герои в чумата, да кажем, че не. Каквото и да става човек. Обаче, не това всички. Не всички. Двама-трима са героите, които реагират по този начин всъщност. Но искам да кажа, не предстои ли такъв вид морален релативизъм сега в това, което ни чака? 100 на 100, ние също ще минем през тези две фази. Дано, разбира се, не бъде засегнато цялостното общество. Да. Но ще има, естествено, както знаем, самата велика книга на Бокачо Епир по време на чума. Да, нали? Да, точно така. Но и самия преход обаче, и може би това ще ни спаси, той достатъчно много релативизира всичко и отношенията. Значи ето сега тези прочути записи, които изскочиха, записани на този най-богат българин, на който не му се произнася името. Значи всички се плашат. Най-много черепа да му се каже, което също не бива да се казва. Не бива да се казва, името му не се казва. Но изключително интересно, като се слушат тези разговори, виждаш, че тези хора, те от една страна се плашат един друг, по-скоро черепа плаши другите, обаче хем ги плаши, хем вика, братовия, нали сте ми приятели, шегуват се със смъртта, шегуват се с това, че са им пуснати убийци и така нататък. Тоест, ето го точно това, тази всепозволеност. Аз тук да кажа шегува. В тази книга никой не запазва иронична позиция до край сякаш. Не, няма въобще ирония. Няма ирония в тази книга. Ако има ирония... А иронията не е ли някакво спасение, въпреки всичко? Е, да, но това е друг тип повествование, това е друг тип на гласа. При Камю няма ирония. Камю въобще не е ироник. Да. Той не е ироник, той, цялата е, той е цялна твърде трябва различен. Се преживява очи в очи. Да, той е твърде различен. Преживява се съвсем директно, преживява се точно очи в очи, преживява се с пълното съзнание какво се случва. Значи, иронията отмества, така да се каже, иронията е възможност да отместиш случващото се. Или да го загърбиш, или някакси да мине зад... Въобще, или зад гърба му да минеш, да не ти се пречка, да не ти е съвсем пред очите. Трябва ние обаче да минем през още две глави, защото вашия разговор постепенно трябва да приключи, за да може да запазим интереса, който съм сигурен, че е голям на нашите зрители, слушатели. Четвъртата глава е депресия и умора. Това е нещо много разбираемо. Депресията винаги настъпва след едни големи напрежения, включително напрежения, в които са участвали хората, които са спасявали човешки живот, както е доктор Райан. Неизбежно настъпва депресията. Депресията настъпва за цялото общество, включително за тези, които са се държали лекомислено или са се опитали... Още днес казаха обаче,
в тази от щаба националния, че лекари има вече, които са на край на силите си, вече са в много голяма умора. Не, още преди първата, преди края на първата глава. Още е рано. Още е рано. Някак си, като си помислим това, което сме чели, примерно, да кажем, произведенията на Курцио Малапарте, където се описват точно такива страхотни жестокости, страхотни истории по времето на Първата и на Втората световна война. Той самия, както знаем, е бил лекар. Той е лекар, който е бил на помагал и прочее. И още точно такъв тип романи на хуманисти, и то на много високи хуманисти. То основно ще падне, разбира се, върху една професионална общност, която е медицинската, цялата умора, но предполагам, че и цялото общество, значи, ще изпадне в депресия. Значи би трябвало и тези, които са се афиширали като говорители на обществото, като хора, които по някакъв начин изговарят общите проблеми, които са проблемите на обществото, би трябвало и те да действат все пак не успокояващо, но някак си рационализиращо най-малкото, да рационализира ситуацията, да разкажат какво се случва и така нататък. Както тези моралните герои на Камю, със самия факт, че не се отказват и че продължават да следват своя морален дълг, създават голяма утеха на всички около себе си. Да, така е. Така е. Както знаем, това са... Значи този роман, независимо, че е планомерен и че е много в някакъв смисъл тезисен, но по добър начин тезисен и се разгръща много последователно, точно с тази, това редуване на тези глави, които някакси са естествени в кризи. Просто всяка криза минава през такива фази. Да, технология на такава криза. Да, всяка криза минава през такива фази. Независимо от това, в романа има сякаш и някакви вълни. Има и някакви вълни на, и на съпричастие, и вълни на консолидация. Разбира се, има и геройка. Разбира се, тази геройка, тя е точно екзистенциалистка геройка. Тя е геройката на саможертвата, геройката на... Не на идеологическия патос. Не, геройка на стоицизма. Тук в такова бедствие няма място за идеологически патос сякаш. Няма място. Това е друг разговор. Как да няма място? Знаем, че цялата литература, официозната литература на Съветския съюз, свързана с умрино, да, свръзка, да, и за Родино, за Сталино и прочее, беше точно с такава геройка. Вие как? Разбира се, тя е фалшива геройка. Каква е вашата прогноза? Бойко Борисов ли ще влезе в ролята на централен герой тук сега при нас? Той вече е в тази роля. Да, но искам да кажа с развитието на ситуацията. Той вече е в тази роля. Или може би ще излязат герои от другаде, целите на лекарите. Разбира се. Може би ще има подмяна на политическите герои с неполитически. Аз съм сигурен, че примерно президента вече се вглежда в фигурата на генерала. Някак си, така да се каже, като фигура, която действа успокоително. Обаче виждаме как, днеска го видяхме генерала, как малко беше ядосан на журналистите, които му задаха доста тъпи въпроси. Наближаваме втората глава, гняв. Да, точно така. Журналистите нищо чудно не се окажат много виновни, аз. Те са вечния виновник. Не, журналистите просто не са виновни. В самата книга е интересна ролята на журналиста. Той отначало много се колеба и се опитва да се спаси сам, да, но накрая се увлича от геройката на морално ангажираните хора. На доктора и прочее, да. Да. Много интересна фигурата. Тя има развитие. И въобще и други герои имат развитие в този роман. Чакайте малко, че вече много... Трябва две неща конкретно да кажем. Последната глава. Смирение или какво да го наречем? Примирение, смирение. Смирение. Обаче цялият патос на моралните герои, тези няколко души, които са в центъра на централни фигури, е обратен. Че не бива да се примиряваш, че каквото и да става, колкото и да няма смисъл. Да, смирението не е примирение. Да правим разлика. Смирението не е примирение. Значи, както знаем, какво се състои смирение? Както знаем, един от най-големите български поети, Николай Лилиев, аз съм писал статия, че при него основното е жестът на смирението. Смирението пред Бога, смирението пред човешката участ, пред трагиката на човешката участ, смирение пред чудесата на природата. В смисъл, това е едно морално възпитание в тази сметка, което тази... Аз съм смирен, което не означава, което, че съм примирен. Да. Аз съм смирен, което значи, че съм събран в своите граници и някакси не се разпиштолвам, така да се каже, включително, дори ако това разпиштолване означава героически акт. В този смисъл, може ли, питам накрая, тази пандемия, минавайки през нашето общество, да се надяваме в едни много по-щадящи граници,
да свърши тая работа, която от началото на прехода все се опитва някой да свърши, последно, последния главен прокурор, някаква справедливост да се въведе в обществото, което все не може, така да се каже, със свои сили да постигне справедливост. Такава справедливост, че богатите да загубят тези фалшиви, така, фалшив блясък, фалшиви мотивации. Някакси обществото да се смири и да стане едно по-морално автентично и... Значи смирението, защото това е в крайна краища извода на книгата, да. Смирението винаги означава някакси прибиране в своите граници, прибиране в своите, във вътрешните наследени включително ценности. Смирението означава и обръщане към Бога. Смирението означава всъщност и търсене на някакъв върховен авторитет. Какъв ще е този авторитет? Дали ще е националната съдба, дали ще е наистина Бога и прочее. Защото специално Бога и прочее. Камилетоист. В книгата в крайна сметка се отказва от Бога заради това, че чумата поразява абсолютно невинни хора, деца. Това е вечният въпрос, който атеистите задават. Защо е позволено, така да се каже, толкова много убийства, толкова много смърт, ето пандемии и прочее. Защо Бог позволява? Значи, това е вечен въпрос. Но, тоест, да завършим с това. Как, имате ли хипотеза, нашето общество, ама не непременно в материално-икономически смисъл, мислите ли, че ще бъде друго след края на тази пандемия и ще си е решило някои от моралните въпроси? Има такава възможност, но тя е доста проблематична. Страшна. И доста е страшна, може би, защото... Тя е проблематична. Защото първо ще се плати много висока цена. Ако действително се достигне до такъв морален катарзис, нали, който по някакъв начин да накара всеки да се вгледа в себе си. Това ще се случи само ако действително ние претърпим някакво много голямо изпитание, включително много наши сънародници просто не трябва да бъдат с нас, няма да бъдат с нас. Това е нещо, което не дай Боже да се случи. Да. По-хубаво да си караме както до сега. Разпуснат. Разпуснат. Благодаря ви, професор Иванович.